Благодаря ви, госпожо Председател. Уважаеми госпожи и господа вицепремиери, господа и дами министри, уважаеми колеги народни представители. Големият ремонт в правителството не се измерва с количеството на оставките, а с мотивите за предлаганите промени. Министърът на икономиката се освобождава, защото, цитирам премиера, започнах да чувам за неща, които се случват там във връзка с раздадените бонуси, така наречени или грантове в Министерството на икономиката. Край на цитата. Ето как един министър се освобождава не с ясни и конкретни мотиви, а по слухове. А иначе по думите на премиера, пак цитирам, той се справя много добре в много сфери. И тук не казвам, че ние от БСП не виждаме причини за смяна в Министерството на икономиката. Даже напротив, само преди няколко дни, когато гледахме вота на недоверие за борба с корупцията, ние дадохме ясни примери за това как Министерството на икономиката е дарено на концесия на лица различни от тези, които официално го управляват. Посочихме случаите, в които Българската банка за развитие, чийто принципал е Министерството на икономиката, в разгара на COVID-епидемията отпуска 75 милиона лева на фирма, която събира лоши кредити. 75 милиона, които можеха да отидат в българско производство, в подкрепа на малките и средни предприятия, отидаха в джобовете на колекторска фирма. Посочихме и втори пример, при който Българската банка за развитие даде 140 милиона лева държавни пари на Първа инвестиционна банка, за да я подпомогне, защото тя е направила два неуспешни опита да продаде акции на пазара. Пазарът решава едно, а Българската банка за развитие и Министерство на икономиката, които уж трябва да защитават пазарните принципи, решават друго и купуват акции на банката при условия, които към този момент не кореспондират с пазарната ситуация. Купища противоречия. Едно е сигурно, а именно, че очевидно министър Караниколов не е взел решението за тези сделки без съгласието на премиера. И този, който трябва да носи политическата отговорност за работата на това министерство, е именно премиера. Каквото и да е, основният мотив за смяна на един министър за мен може да бъде само нуждата от промяна във водената от него секторна политика. Но кажете ми, каква промяна може да очакваме, когато си отива един министър и на негово място се предлага досегашния му заместник? Ясно е, че промяна във водената политика няма да има. Както Караниколов, така и Лъчезар Борисов ще продължават да изпълняват дарените им нареждания и всякакви опити на премиера да скрие своите собствени зависимости зад оставките на своите министри са просто имитация на промени. Целта на днешните действия на премиера са не да поправи своите грешки във водената от него икономическа политика, тъй като той явно такива не вижда, а да оцелее на всяка цена, без оглед на последиците за икономиката. Действията ви няма да разобедят младите хора, които протестират навън. И затова те искат вашата оставка, господин Борисов.